Мария, за какво точно се използват тези пари? За пране ли става дума? Продължаваме разговор и анализа с Тихомир Безнов от Центъра за изследване на демокрацията. Добро утро. Добро утро. Има ли според вас някаква водеща причина за зачестяването на тези случаи? През един пункт виждаме рекордни суми, които се прекарват, недекларирани суми. Иначе може да имаме само хипотези. Нали, така най-популярната хипотеза, че това е пране на пари, нали, прекарване през българска граница и е съответно реализиране през турски банки или там техните неформални механизми за банкиране. Сега другата, вероятно, така по-силна причина е рекордния срив на турската лира. И в резултат на това стоките в Турция са на значително по-ниски цени спрямо европейските държави. Нали, свидетели сме на тази екскурзия за пазаруване в Турция. Имаше включително тежки инциденти с македонски автобус. Знаеме българи и български граждани, които буквално петък, събота, неделя така наводняват Одрин. Така че хипотезата, която ми се струва реалистична, че за да спестите банковите трансфери и съответно силно неблагоприятните курсове на турските банки, които Ердоган се опитва да ги регулира, вероятно това предизвика тези кешове, които се укриват в, нали, както разбираме, не само автобуса, тук е интересен случай. Преди това в камиони се оказало, има май месец. Може ли да бъде разкрит в крайна сметка произходът на тези пари? Ами, сложно е, защото това са просто куриери, те ограничени неща знаят. Ще видим какво се случи с разследванията, но по-скоро съм скептичен, че ще стане нещо. И така, добрият пример с това залавяне е, че митничарите са си направили анализ на тези рискове, като са видяли тези по-големи количества, които почват да залавят. И примерно това не е типично да прекарате автобус през Ренген. И то идващ от Европа, а не от Не се случва с всяко превозно средство. Да. Тоест, те са се опитали да, така, да променят и са изненадени в това отношение. Защото вижте тайниците, това, които коментират това просто с обикновено претърсване на автобуса, обикновен преглед е невъзможно да се открие. Законът ще каже сега какви наказания се предвиждат за задържаните шофьори, ако, разбира се, са знаели. Предполага се, че трябва това да им докажете, да, че се знае. Въпросът е обаче какво случва пък с задържаните суми. Това са големи суми. Не, конфискуват се, ясно. Освен ако някой не си ги поиска. Правите проучвания през годините за работата на граничните пунктове и съпътстващите към тях фирми. Какво показват вашите проучвания? Значи българската граница, как да кажем, е така голяма тема. Описан още отдалеко. Да, знаеме там за Солунската митница, но мислата ми беше, че България е много отворена страна икономически и огромна част от брутния вътрешен продукт минава към България в обратната посока. Тоест границите са едно много ключово място. И то беше, особено през 90-те години, място, където се преразпределяше богатството. А сега? Ето вижте какво казвате вие преди две години. По време на мащабна полицейска акция на Калотина заявявате, че най-голямата корупция се вихри, цитирам ваши думи, по пунктовете на турската граница, когато гастарбайтерите започнат да се прибират към Западна Европа. Продължава ли тази тенденция? Ще видим. Сега ще почнат да се прибират. Знаете, покрай пандемията имаше доста рязко свиване на този трафик. С известно засилване 21-ва, но ситуацията доста се промени по българските граници, особено след 27 година. Значи в момента, в който влязахме в Европейския съюз и отпадна европейската митническа граница в Европейския съюз, ние много изследвания имахме, имаше просто драстичен спад на това, което бизнес се казваше, че дава като подкупи на границата. А създава ли самата организация, организация на работа там предпоставки за корупционен риск? Говоря пък тук в контекста на това, че само една фирма извършва фитосанитарен контрол. В момента текат проверки по тази линия. Да, това е стана голяма тема. Тя се, даже в някакъв смисъл, стана и външнополитическа, защото всъщност, нали, вероятно много хора не си представят какъв е точно проблема. На практика целият турски износ на хранителни продукти минава през български контролни
в случая частна фирма, нали, български контрол, т.е. вие ако отстраните тази фирма, съответно създавате някакъв огромна тапа на турската граница. Нали, да кажем, капитан Андреево, в случая, понеже говорим, това е най-големия сухопътен пункт, граничен пункт в Европа. И примерно дневно минават около 1000 тира и продължава да нараства този поток. Очаквате ли, да и не, разкрития от проверките на МВР и ДАНС, конкретно за фитосанитарния контрол? Ами там, според мен, ще бъде дълга сагата. Ще има съдебни процеси. В смисъл, представете си сега тази фирма, естествено ще съди държавата, защото тя има договори. И съда, съответно, ще има нейните аргументи. От друга страна, това, че имате една фирма, която седи на най-голямата сухопътна граница, е така повече от така странно. Благодаря.